Шанс за Лудогорец, удари 1-0 в полза на Орлите. Голмайстор е Хинио Марин, отново бележи в турнира за купата. Много бързо Лудогорец успява да материализира този превес, който имаше от началото на срещата, и по-скоро изненадата на този етап би била мираж за Локомотив Горна Оряховица. Отново и Хинио Марин. Знаем много добре неговите проблеми с контузии от началото на престоя му, буквално в Лудогорец. Отлично подаване към него, контрола също безупречен. И с левия крак успя да прати топката в вратата на Локомотив Горна Оряховица. Наистина по-добро овладяване и първо докосване с десния крак трудно можеше да упражни. Даже не мога да си го представя как по-добре може да се справи Хинио Марин в тази ситуация. Успя да си открие коридора и стреля.